Какви инструменти за маникюр използвам? Ще започна първо с най-новия ми инструмент. Това е ето този избутвач. Много си го харесах още от първия маникюр, който направих с него, защото с този избутвач ми е изключително удобно, хубаво да отлепя кожата от нокътя, хубаво да повдигна кожната гънка. А това е изключително важен момент от целия маникюр, защото ако не сме отлепили и повдигнали хубаво кожата от ногтите, след това на етапа с диамантената фреза не можем хубаво да почистим кожната гънка. Сега, по отношение на диамантената ми фреза, аз от край време работя с тези, които се водят тип пламъче. Ползвам червена насечка, конкретно това пламъче е с заострен връх и е по-дебелото пламъче, 2.3 мм, но тези, които са по-слабичките, 2.1, също са ми окей и също ги харесвам. Като цяло, дори да не е с заострения връх, мен пак са ми удобни и пак ги харесвам. Както и преди съм казвала, диамантените ми фрези, които са на Кмис и на Сталекс, винаги съм ги сменяла на всеки 10 маникюра. Така са ме учили и наистина за мен така е правилно, защото тези диамантени фрези се захабяват. Диамантените фрези на Дуоти са с двойно диамантено покритие, така че аз съвсем спокойно с тях работя 20 маникюра и тогава сменям една фреза. Тоест на Дуоти една диамантена фреза ми върши работа за 20 маникюра. Така, по отношение на ножичката ми, аз винаги съм харесвала тези, които са ето така с извит връх. С такава работя от доста време вече и не смятам да я сменям, просто защото съм свикнала и ми е удобно. Така че и ето тази виждате как е извит върха. Тази на Дуоти е Ultra 03 и 3 ми е любимо число, така че за мен лично това е перфектното попадение. Инструментите исках още нещо да ви кажа, избутвачите и ножичките е много важно да ги пращаме за заточване и да се грижим добре за тях и да си ги пазим. Като инструментите на марката Duoti ще откриете в сайта elenaartnails.com. Пазарувайте с промокода ми ANGI10 за 10% отстъпка на всичко в сайта. И до скоро!